Здравейте от мен. Днес ще ви покажа моята къща, как се плете древно от три. Хайде, прави от три ластички. Айде се всички. Започвай. Те. Аз междувременно аз ще ги помагам. Представи се на зрителите. Сега ще ви покажем как се правят от три ластички в гръбна. Сега смъкваме надолу. Взема ти едно такова. Давай. Така. Виж първо кажи. На хик. Правите на хик. Слагате още две ластички и ще започнем да плетем. Ето така. Вземете инструмента и отдолната част прехвърляте. Слагате още едно ластиче и пак отдолу и прехвърляте. Слагате още едно, аз ще сложа оранжево, а вие каквото искате. И да ви покажа как се получава тази гривна. Ето. Така се получава, но ти едно малко пръстенче се получава. Аз съм с едно малко пръстенче. Сега аз слагам черно, а вие се сложите каквото имате. Така. Ето така трябва да се получи. А гръбната се казва рибена кост. Така, нека да продължим. Слагате каквото си искате, без значение. Слагате още едно ластиче и премятате от последното до горе. Само от последното, така. От последното. Значи, слагате едно ластиче отгоре и вземате третото. Слагате и така се плете ребена кост. Така, нека сега отдолу пак и прехвърляте. Гледайте. Така, слагате ниско. Плетете отдолу последното ластиче и прехвърляте горе. Така ще се получи. Вземайте пак ластичите, каквото си пожелаете. Само да научите техниката. Това не е лесно. Аз просто ще ви покажем този път и от двамата. Аз съм се преценила как да бъде на моята ръка. Затова ще плетем заедно. После ще ви покажем с моята сестричка едно ново плетене, което малко е по-трудно при. Ще ви покажем как ще се плете банан в следващите записи. В следващите записи. Ще ви научим как се правят топчета и ето виждате ето тази гръбна, ще ви научим този начин в следващия запис. Точно за това говоря. Сега продължавайте, слагате ластичен, за да се прикри. Отдолу и прехвърляте. И след това хващате гребната и дърпате. Слагаме още едно ластиче. С инструмента прехвърляте горе и дърпате гребната да се стегне. Слагате още едно ластиче, каквото си пожелаете. Аз ви го
правя с цветове, които се виждат, вие с каквито искате. Така. Слагаме още едно ластиче, ето така. Пак летете, разбрахте техниката, това е лесно. Така, слагате още едно оранжево ластиче, каквото си пожелаете и пак летете отдолу, така, така. Разбрахте. Слагате още едно ластиче и следвате по техниката. Покажем много неща, топчета, как се пита. Топчета, сладоледи, колов за ключ, Кока-кола. Ще ви покажем и как се правят октоподчета в следващите записи. Ние ще продължаваме да записваме. Ние скоро го открихме това. Нека да продължим. Слагаме ластиче. Прехвърляме. Дърпаме. И вижте как се получи моето. Ето. Стана дългичко. Но вие ще го преценете. Ето така се прави. Да видите как ще отчитам къде. Аз ще сложа лилав ластик, вие какъвто поискате, разбира се, каквито имате. Така, така. Нека да продължим пак. Аз слагам розови, вие каквото си изберете, може и вие да сложите розови. Ето вижте колко хубаво се получи. Аз да го обяснявам, ако не виждате много хубаво. Трябва да са две, слагате още едно ластиче отдолу, прехвърляте. Не забравяйте да сложите началото на гривната. Така. Дърпаме, дърпаме, дърпаме. Ето така слагаме. Аз ще сложа същото ластиче. Каквото и да е. Няма значение, поне важното да стане за ръка, може да стане за пръстен, и за гърдан, и за... И за крака, и за вашия крак. Да. Също може да стане еластик за косата. Да, но да не забравяте, че много трудно се маха. Сестричката ми е пробвала и... По-добре не слагайте, защото ще ви се оплете цялата коса. И ще ви паднат космите. Нека да започнем да не говорим за това. И се наложи да... Аз в момента се снимавам с друго, с следващия клип ще снимаме как. Сложете още едно синьо, сложете ако имате, ако не сложете оранжево. Ето така. Ако нямате, сложете си по ваш тип, но да по-тъмен цветът. Аз съм плеил с черно и жълто. Ето така, отдолу да започнем. С черно и жълто и става много разходно става. Сложете каквото имате. Аз ще сложа зелено, ако имате, сложете тъмно синьо. И ето така, отдолу започваме. Отгоре го прехвърляме. Това. Така. Слагаме друго ластиче, каквото искаме. Аз ще сложа черно, вие каквото имате, разбира се, няма да спорим. Ето така. Моята още не става за моята ръка, но за малките става. За който има малка ръчичка. Нека да сложим още едно ластиче, прехвърляте последното ластиче и се получава само две.
Затова трябва да сложим още едно ластче. Слагаме така. И после ще дръпнем. И ако се закачим. Но трябва да ви научим. Вземете една кукичка. Ако ви е готова гривната. Само ще ви обясня. Така, когато ви е готова гривната, вземате, слагате и закачате кукичката. Нека да продължим. На края на гривната ще ви покажа. Така, слагате още едно ластче и аз ще сложа бяло. Ако искате, може за гердан. Аз ще си направя герданче. А вие каквото искате направете. Ще сложа едно ластче, да го прехвърляте. Това е част от редената кост. Така аз слагам розово. Прехвърляте отдолу и се получава две. Аз ще сложам така, ако не виждате, аз ви обяснявам, за това говоря. Така отдолу. Да виждате, ето така отдолу. И го прехвърляте. Това е. Нека вие си правете каквото искате. За сега, ако искате, спрете на пауза и ще да покажем в следващия клип за гребена кост, че спрем за малко за пауза и ще пак и това беше цялото. Чао от нас!